Здравейте! Тези от вас, които никога не са правили дърпана баница, сега ще ви покажа как се прави тестото. Аз вече го замесих наполовина, но ще ви кажа съставките, които са необходими. Това са около, нека ви покажа чашката. Това е около, сигурно, горе-долу една чайна чашка брашно. Значи за това тесто, което съм направила, все още не е свършено до край, съм сложила около 5 чашки такива брашно и на чайна лъжичка сол. Обърквам го заедно и след това прибавям топла вода. Нищо друго не е необходимо за тестото. След това го умесвам с лъжица, докато се събере цялото, и след това го слагам на плота, за да мога да го довърша. Тестото не трябва да лепне, но не трябва и да е сухо. Затова сега започвам леко с умесването му и ще преценя горе-долу колко мекичко трябва да бъде. Всичко е на, деца казва, не на око, но горе-долу, да не е толкова сухо тестото и като го бутнеш така навътре, да може да излиза, да се връща обратно пръста. Нека сега продължим с умесването. Когато го умесвате, ще видите, че започва лекичко да лепне. Слагате му малко брашанце, което съм се го сложила вече на плода. Ако ми го уеми цялото и видя, че все още е лепкаво, ще прибавя още малко. И след това ще ви кажа каква е следващата стъпка. Така да се каже, това нещо го правя, тая дърпана баница, моята секърва ми научи и отделно моята баба ми правеше, но съм била много малка и буквално съм помагала просто само за ядене и съм гледала от нея. Но това също помага за, колкото и да гледаш, се остава нещо в главата и когато почнеш да го правиш, първия път може да не ти се получи толкова добре, но втория, третия вече със сигурност ще ви се получи много добре. От моя опит, който съм правила, един път изхвърлих едно тесто. Не го изхвърлих. Един път правя тестото и си мисля, аз няма да го оставям да почина, правя си топките, намазвам си ги, дърпвам си ги, слагам си сиренцето, слагам си мазнината почти на всяка питка. Да, обаче баницата не стана. И на другия път решавам да го умеся тестото, да си направя топките, заливам си ги, не ги заливам, но ги така хубаво намазвам отгоре с олио, не с масло, с олио, покривам с кърпа и бях започнала нещо друго да правя с къщи. Почина си тестото, леле, колко хубаво се дърпаше и нямате си на идея. Тъй, че това е една от малките, то не е тайна, просто едни от малките стъпки, в които след като си уместите добре тестото, правите го на топки, които не са нито много големи, нито много малки. Понеже ако го направите прекалено големи, ще ми станат много дебели, когато се дърпа тестото. Но ако ги направите пък много малки, няма да може да обема на тавата, който е, няма да може да ви стигне и ще почнат да се късат, което пак не е такъв голям проблем, но е малко по-трудно. Така че сега да умесвам това тесто. Лекичко ми лепни още, така че сигурно ще се прибавя малко отгоре брашанце. Трябва хубаво да се замеси, понеже ако не се замеси хубаво, ето така отгоре ще ръсна малко, понеже ако не се замеси хубаво и когато започнете да дърпате самите топки, няма да ви е така гладко еластично, а ще стане на бучици. Така че бъдете сигурни, че поне едно 5 минутки ви отнема така да го замесвате. Сега всеки си има различен начин на месени, така. За мен е най-лесно, като подложа едната ръка да ми е основа, а другата с тая поддържам. Т.е. с тая е поддържам самото, а с другата намачквам лекичко и то самичко се обръща. Тези, които са месели, те знаят как.
Не е толкова трудно, но за начинаещите така мисля, че много лесно се обяснява. Моята майка не можеше да меси много тестени изделия, но моята най-голяма приятелка, честно да ви кажа, аз съм се научила от нея, понеже тя беше голяма майсторица и така много лесно и се отдаваше да прави тестени изделия, питки, баници, всичко. Така че благодаря ти, Пети. Тя вече е на небето, но уменията и знанията от нея са ми останали. Така. Месим, докато се поеми. Ето, моето брашно е почти уето. Ако има някакви сухи частици, ги махате, за да ни полетят, за да ни полепнат. И така, умесваме, докато стане хубаво. Не толкова. Ето така. Струва ми се, че е достатъчно. Сега като сложа пръста и изчаквам и вижте как се надува пак. Ето. Вижте как лекичко отива нагоре и ако го изчакам още малко, ще се възобнови. Така, следващата стъпка, която е, леко си намазвам ръката с олио. Лекичко, просто да не е толкова сухо. И започвам да правя самите, може и ето така да го... Не го оставяте това тесто да почини. Сега в момента ще правим и питките. Тавата ми ще бъде ето този размер, обикновена кръгла тава. Не знам колко е в диаметър, но да кажем, че всеки в къщи има такава тавичка. Значи вземам от тестото, ето сега така ще ви покажа. Вземам от тестото, вземам си така и го стискам и горе-долу, като го стисна, се получава като топчица. Значи за тая тава, горе-долу това, ето е самата топка, колко е голяма, ето ми дланта, нали колко е голяма самата топка. Навивам си я хубаво така да ми е кръгличка и си я слагам в тавичката. По същия начин, горе-долу това количество ще ми излязат около 16 до 18 топки. Сега ще ги видим и точно колко. И нареждаме си ги в тавичката тия топки. И така се преценявате, нали, като го стиснете, колко тесто ще ви излезе една топка. Но да не е по-голямо от това или по-малко, защото ако е по-малко, няма да може да я разтеглите в тавата и ще ви се къса и ще се откажете още на първия път. Така че, нека продължим с топките, да видим и колко топки ще ни излязат. Ето така. Даже аз препоръчвам да не е прекалено много, но където се казва повече е по-добре, отколкото по-малко. Защото винаги можеш да махнеш част от тестото, но не можеш да го прибавиш. Ето ми другата. 1, 2, 3, 4, 5, 6 са за сега. На тая смес тесто съм сложила 5 такива чашки, даже 5,5. И с доумесването на другото, може би ще станат около 6 чашки. Ако е в чайна чаша, може би не е толкова пълно. Не е толкова пълна самата чаша догоре. Но така, аз ги казвам като топчици пинг-понг. Малко по-малки. Айде. И така, правя си топчиците. Нека само малко да си намазня ръчичката, да не ми лепни. Ръката. Така. И продължавам с топките. Така ги нареждаме. Хубаво ги завалваме. Ето ги. И ги подреждаме в тавичката. Все пак е хубаво да имат някаква форма. Не, че е от много голямо значение, но е по-лесно вече, като се сложи в топлата мазнина, да се раздърпат. Ето тая стана малко по-голяма.
Да кажем, че ние ще оставим за най-отгоре. Ето тук даже в средата ще я оставя. А тия са, които са нормалните, или ако случайно пък по погрешка сте взели по-малко сте направили топченци, може да го сложите в средата, даже и да се скъса, никой няма да го види. Пак ще бъде вкусно. Ето така. И следващата, и сега ще проверим и колко топченца са излезли от 5 чайни чаши непълни брашно. И една супена лъжица сол и вода. Водата ми е колкото си поемите тестото, нали ви казах, да ви е мекичко, да не е прекалено твърдо, за да могат. Ето сега ми остана така, ще го разделя на две, ще го стисна и каквито са такива. Ето тая излезе малко по-големичка, тая излезе добре. Нека да видим и колко са излезли. Значи 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Много добре, от 5 чайни чаши непълни брашно, значи ми излязаха около 20 парчета. По принцип, когато, понеже ще имам гости, искам да я направя малко по-дебела, по принцип аз за мен винаги я правя с 4 чаши брашно и горе-долу ми излиза около 2 чайни чаши вода, но водата никога не съм я мерила, така че не мога да ви кажа точно колко вода. Така, след като сме ги сложили в тавичката, е хубаво да се намазнят отгоре с олио. Не с масло, защото маслото трябва да е много топло в стаята, за да не се стяга. Затова с олио поръсваме и хубаво ги намазваме. Даже и да сложите малко повече, не е проблем, върху всяко едно. Гледам, нали, да има олици, да е хубаво намазнена, за да не може да изсъхва кората. Защото това тесто е хубаво да престои поне половин час, най-малкото. Не най-малко, но със сигурност, нали, половин час да престои. Така хубаво си ги овалям от всякъде, защото ако не ги овалям, отстрани ще остане сухо. Понеже отгоре като заливам няма как, нали, да отстрани да го вземе. Така че хубаво си ги овалям в олио, да знам, че навсякъде има. И след това ще го покрия с фолио или с стреч фойл, прозрачното, каквото имате. И ще го оставим да си почиват. Минимум половин час. И да го забравите 1 час, да имате нещо друго да си вършите, няма никакъв проблем. Но да не е по-малко 20 минути или половин час. Най-хубаво половин час до 40-45 минути някъде. Така, сега трябва да си измия ръцете, да сложа стреч фолиото и да го оставя на топличко в кухнята. Нека само си измия ръцете набързо. Да вземем и фолио. Няма да използвам аз стреч фолио, ще взема фолио. И ще го покрием. Ето малко по-малко го отстола. Малко по-дългичко ще бъде. Така. След като го покрием хубаво, аз си слагам една карпа. Нека да преместя това брашно. Слагам се една кърпа отгоре. Колкото да е самото тесто не е горещо, но е леко, нали, по-топличко от топлата вода, така че е така си слагам кърпата отгоре. И ще го оставя за половин час да се отпусне. След което ще ви покажа следващите стъпки, как да правите дърпаната баница и дано ви се получи и на вас. Чао за сега, ще се видим след малко. Чао! Здравейте! Ето пак съм аз да ви покажа как се прави дърпана баница. Тук ми е тавичката, която си почиваха питчиците. Вижте как са разтекли един вид.
И сега ще почнем с дърпането. Тук в тази купа съм си затоплила масло, което е течно. Не трябва да бъде прекалено горещо, но не и много студено, за да може да потопим самите питки. Ето сега ще ви покажа самите питки в маслото. Значи, когато стане по този начин, самата питка се разтяга много бързо и започваме с такива движения да разтягаме самата питчица. Като тавичката предварително съм я намазала с масло. Не съм слагала малко брашанце отгоре, но вие ако искате може да сложите. Само с масло съм я намазала добре. И ето така я разтягаме, като дърпаме по краищата и обикаляме, докато стане на много добре така по-дълга, като чаршаф едва ли не. И след това я слагаме в тавата. Ето само да се преместя масълцето. Слагаме я в тавата и започваме да закрепяме в краищата. Когато правите тази баница, не е много хубаво да имате дълги ногти, защото малко пречат и накъсват самата кора, но в моя случай, за щастие, нямам такива дълги и за сега е добре. Ето така я залепям за краищата и въртя самата тавичка и разтягам. Сега като започна на първата кора, се слага сирене. Ето така се върти. И по краищата опъвате внимателно. И се получава ето това. След което вземате сирене, което предварително съм си нарязала, или може да се натрошите, и слагам сиренцето отгоре. Когато съм я правила баницата, винаги дъщеря ми казваше: мамо, сложи повече сирене. Че така. Вземам втората питка, пак я омазнявам в маслото, което е. И както съм я взела е така лекичко, поръсвам отгоре с маслото и пак разточвам. То не е разтакане, ами раздърпване, заради това се нарича дърпана. Значи в този случай имам около 20 питки, така че 20 пъти това нещо трябва да го повторя. Накрая, вече когато стане готова, аз не слагам жълтък или яйце, само лекичко мазнявам отгоре най-горния пласт с масълце и пека в даже не е предварително загрята в фурната. Като я сложа, се я пускам и пека някъде около за половин час става. Някъде около 200 градуса по Целзий, 380 по Фаренхайт. Ми е добре на моята печка, която е на газ. Ето вижте сега как се отлепя тук. Това не е проблем, просто го хващате и малко по-стабилничко си го залепяте. Така. Значи, за да не стане баницата прекалено мазна, не слагате допълнително масло, защото самата питка се потапя в масло. Ето е питката. Потапяме пак отново в топлото масло. Когато ви изстине маслото, трябва да си го затоплите отново. Защото няма да ви станат питките да се разточат лесно. Слагаме си пак така сиренце.
каквото падне от самата питка. И на всяка трета питка аз обичам да слагам малко масло, значи по една чайна лъжичка отгоре. Но ако не искате да ви е толкова... Тя не става толкова влажна, мазна, но ако искате да не слагате толкова много масълце, винаги може да... Само каквото се е отекло от самата пичица, когато съм я потопила в масълцето. Ето така разтягате по краищата. Тая питка ми беше малко по-голяма, така че ако остане по краищата, след това може да я изрежа. Така хубаво се разтяга и се залепва. Това хващам и останалото. И така си обикалям и цялата тавичка. Ето тук ми е останало малко по-дебело. Но ще гледам да го разпределя по краищата. Аз имах още една питка, която бях направила малко по-голяма, но това не е чак такъв голям проблем. Когато видите, че примерно моите питки бяха добре поляти с олио и оставени да се поседят минимум половин час, и ако се страхувате, нали, че може да ви леко да са опръхнали отгоре, винаги може, сега както започнах тая питка, да си вземете една готова и да се я сложите в масълцето и да поседи така, докато разточвате тая. По този начин самата питка добре се намокра с олиото и се отпуска още повече в масълцето. И така, тая беше много лесна. Нека само тук отстрани да я залипя. Ако ви се отлепя, не се притеснявайте, просто минете пак, дръпнете самата така по края и то ще се залипи. Я разтягаме, за да ни е по-лесно да я сложим в тавата. Че това е най-сложното на баницата. По нашия край, тази баница и от баба ми, и от на моя мъж, от баба му, винаги най-отгоре се поръсваше с захар. Почти когато е готова, я поръсваха с захар, но в нашия случай захар няма да слагам. Но става много хубава наистина, защото ем соленичко, ем сладичко, който обича така, може да си поръси с захар преди да я извади от фурната, просто 5 минути. Преди това може да се поръси малко с захар, с кристална захар, най-обикновена. Изморителна работа, вече 27 минути записвам това видео и това е само слагането на питките в тавата. И тестото около, да кажем, 15 минути, 20 да го замесите. И печенето около 40, аби отиват си 1-2 часа и половина от А до Я, деца казали хората. Много често се случва, поне при мен, не знам колко често, но когато прекалено много се стараете, по-не ви става, когато не се стараете, бум-бум-бум и готово. Значи това ще ми бъде последното сиренце отгоре. Ето така. И нека хубаво да се наковам тая пичица. Нека първо да си поръснем и отгоре масълце. И ми останаха 2 питки, които ще бъдат пробно на замразената ми баница. Така. Значи това ми е най-горната пората, че трябва малко повече внимателно да... Не искам да ми се скъса, дано да не ми се скъса. Не знам, ще видим. Ето.
За сега не е. За сега не е, да видим и дали ще. Ето. Лека по лека и когато видя вече, че много взема да се разточва така, я слагам отгоре, горе-долу по средата и започвам да придърпвам краищата. Понеже тая ми последната, гледам хубаво да притискам краищата. Така. Ето тук. Така. Така да притисна и ми остана мънинко. Много мъничко. Ами така, приятели. Това го направихме. Сложа. Ето тук ми останало малко масълце. Малко. Малко, но е много за отгоре да я залеем, така че това количество ще го сложа към половината и ако вия евентуално, че трябва малко повече, вече ще го сложа. Белтъка стяга, заради това слагам само жълтък. И понеже е студен жълтъка, вижте каква хубава, идеална, хомогенна смес. Много се извинявам за тия, които ако са гнусливи, обаче ръцете ми са чисти и това нещо аз ще го размажа на ръка. Ето така. Най-добре се размазва. Може и с четка. Аз те го вземам, защото по този начин самата текстура отгоре на баницата я чувствам колко да натисна и да размажа. И понеже корите са много, вижте, корите са много тънки. И ако мажем с четката, веднъж ми се случи и толкова много грозно я бях направила. Ето, вижте как ми хваща това, самата кора. То става като балончета. И лекичко се размазваме и тук по краищата. Дали просто да е жълтичко, да е красивичко. То храната не е само за стомаха, то и за очите. Баничката ми е готова. Нека се сплътна ръцете. Да ви покажа. Ето тук, виждате ли отстрани? Ето е тук. Как ми отишло чак до горе. С ножичка, ако вас ви бърка толкова, просто да се вземете края и да го изрежете внимателно. И ето какво изрязах аз. Но може и така да го оставите. Изчистваме се отгоре това и ще оставим сега пак не на топличко, но ще се оставим да се почива докато стане време да я пека. След като я спека, ще ви направя една снимка и ще питам моите гости дали им харесало. За сега довиждане. Надявам се, че видеото, макар и дълго, ви харесало. И съм ви помогнала да видите как се прави дърпана баница от Великотърновския Ловешкия край. Чао!